не може да влезе дори и премиерът в предприятието без предпазни средства. Все пак сме в условия на коронавирус. Тук е здравния министър, тук е ръководителят на националния координационен щаб. И поради тази причина виждате, че дори премиерът ще се наложи да сложи предпазните средства. Нали ми големи ушите? Явно маската не е по размера на министър-председателя, но няма как. Да, не, идеална ми е.